Спортист Слоги победи Септември с 5-1 и постигна най-голямата си победа във втора лига за сезона. Това бе пети пореден успех за водения от Ивайло Василев тим в рамките на последните 6 шампионатни мача. Иноваците вече вземат 7-то място с 20 точки. Двата отбора имаха проблеми с попълването на групата поради различни причини. Спортист без 5 резерви в групата, а гостите от столицата с 3. Това принуди двамата треньори да не правят нито една смяна в титулярите си 11-торки през всичките 90 минути. С добра преса и увъдяване на центъра на терена, домакините имаха превес на старта и създадоха интересни ситуации пред вратата на Николай Банков, заменил игралия в предишния матч Божидар Митрев. В 32-та минута шоколадите се възползваха от колективна грешка на защитата и вратаря на гостите. Григор Долапчиев дриблира в наказателното поле на съперника, но в същото време Банков го настигна и го подкоси в наказателното поле. Топката обаче попадна от Деян Христов, който я вкара за 1-0. До почивката се стигна и до втори гол. Богомил Богомилов изпълни прекрасно тъч дълбоко в полето на съперника. Айкут Рамадан продължи топката с глава и Григор Долапчиев отбеляза за 2-0. Втората част отново започна силно за спортист. 59-та минута Айкут Рамадан центрира от тъгов удар. Деян Христов продължи топката с глава и Григор Долапчиев вкара втория си гол в мача и трети за спортист Слоги. 73-та минута гостите върнаха едно попадение. Иван Арсов се разписа с глава, но за Септември София каузата в двубоя отдавна изглеждаше загубена. Това само се доказа в минутите до края. Спортист затвори мача с две прекрасни контратаки. Първо в 72-та минута Айкут Рамадан направи чудесен пробив. Премина през няколко футболисти на гостите, изведе Григор Долапчиев, който финтира Банков и на празна врата вкара за 4-1. Крайното 5-1 оформи силно играли в двубоя Айкут Рамадан. Той засече центриране на Калян Стефанов, който при това пробяга близо 50 метра с топката в крака.